изключително се радвам, че този курс вече може съвсем смело да кажем, че се превръща в традиционен и се надявам да се остане традиционен. Ако идвате всяка година, редовно помагате, помагате, да идваме редовно, стига да го има курса. Тази тема е важна не само защото заболяването е важно, социално значимо, неща, които ние ги знаем, а и защото ние като лекари, независимо дали сме хирурзи, онколози и така нататък, имаме много да наваксваме в тази сфера. И въпреки, че така преди може би няколко дена не си спомням, чухме, че здравеопазването не се крепи на младите лекари. Аз силно вярвам, че младите лекари са тези, които ще наваксат разликата, която съществува в момента между България и останалите европейски държави. Добре, преминаваме към задачата, която ни даде доктор Василева, именно да ви убедя, че биопсията на суспектни лимфни възли при пациенти с рак на гърда е задължителна. Когато разбрах точно каква ще ни бъде задачата, се зарадвах, защото за мен това е по-лесната част от двете теми. Смятам, че биопсията е абсолютно задължителна и изобщо въпросът дали е задължителна, отговорът е да по дефолт. Така че другия доктор Иванов със сигурност има така по-неприятната задача, не ни убеди в обратното, но пък от друга страна е малко по-трудно да се убеждават хора в нещо, което се смята по дефолт, защото все едно да тръгнем да обясняваме, че Земята е кръгла и да убеждаваме хората, че Земята е кръгла. Така, и да видим сега дали ще успея да ви убедя. Лимфният статус на аксилата е един от, знаете, най-важните прогностични белези за пациентите с това заболяване. Около 30 до 40% от всички пациенти по време на поставяне на диагнозата вече имат клинично позитивна аксила. Това са световни данни. В България най-вероятно цифрите са по-различни, но няма как да кажем заради редица фактори, на които няма смисъл да се спираме сега. И в съвременната хирургия и медицина изцяло, повечето от пациентите ще претърпят неоадювантна химиотерапия след поставяне на тяхната диагноза. След малко ще се спрем малко по-подробно да видим кои всъщност пациенти са кандидати за неоадювантна терапия, но така или иначе бройката на пациенти с неоадювантна терапия се увеличава и това смятам, че е нещо наистина много хубаво и важно за нашите пациенти и за нас като лекари. Какви са ползите от неоадювантната терапия? Първо, позволява ни да направим органосъхраняваща гърдата операция в случаите, в които още при поставяне на диагнозата такава не е възможно. Може да спести на пациента аксиларна лимфната секция, което също е от изключително важно значение. Има важен прогностичен белег, или по-скоро отговор от химиотерапията е важен прогностичен белег, особено изразен при пациентите с тройно негативен карцином и пациентите с хер-позитивен тумор. По-слаба е тази зависимост при естроген-позитивните пациенти. Също така, което не е от малко значение, неоадювантната терапия може да ни даде едно време, в което ние да планираме по-прецизно хирургичната интервенция. Може да ни даде време и на нас, и на пациенти да се направят допълнителни изследвания, както видяхме в клиничния случай на доктор Василева, генетичен анализ, което в последствие би модифицирало самото лечение. Кои са кандидати за неоадювантна химиотерапия? Общо взето всички пациенти, които са с локално авансирал карцином. Инфламаторен карцином, големи тумори Т4, клинично позитивни аксили от N2 и N3 и също така всички пациенти с хер-позитивен тумор или трононегативен тумор, които са над 20 мм или имат клинично позитивна аксила. Също така, мисля, последните години имаме достатъчно данни да смятаме, че и Т1C туморите при трононегативните и хер-позитивните случаи също биха имали полза от неоадювантна химиотерапия. Какви рискове обаче крие самата неоадювантна химиотерапия? На първо място това е свръхтретирането. На второ място е неоптималното третиране и двете биха проистекли от неправилното стадиране на пациента по време на поставяне на диагнозата, което ни връща към това доколко важна е всъщност стадирането на самата аксила, тъй като аксилата може би се явява като крайъгълен камък при първоначалното стадиране и определяне на
стадия на пациента. Така, какво ни казват NCCN, че трябва да направим като изследвания за всички пациенти преди започване на предоперативна химиотерапия? На първо място ехография на аксилата. Това е нещо, което е абсолютно задължително. Вярвам, вече сте убедени след и преди да дойдете на курс сигурност, но особено след презентациите на колежките от Австрия. Също така перкутанна биопсия на суспектни лимфни възли. Аз не направих едно уточнение в началото на презентацията, но мисля, че е важно да се спомене. В случая, в който говорим за биопсия на суспектни лезии, говорим за най-често дебелоиглена режеща биопсия и в по-малка степен за тънкоиглена аспирационна биопсия. Силно се надявам дебелоиглената режеща биопсия да е, тъй като смятам, че вие идвате от места, в които се работи с пациенти с рак на гърда. Силно се надявам това да е единствения начин за поставяне на диагнозата, тъй като може би около 90-99% от случаите могат да бъдат диагностицирани само с дебелоиглена режеща биопсия и не се налага ексцизия на туморите. Обаче колкото силно се надявам, толкова и силно се съмнявам. Но се надявам след това да бъде поне по този начин и поне да бъдете убедени, че трябва да бъде по този начин. Също така образните изследвания за определяне на далечни метастази са от важно значение и се препоръчват от NCCN, именно скенер на гръден кош, коремен малък таз, костна сцинтиграфия или PET-CT и ядрено-магнитен резонанс на гърди. Може да го видите тук в средата, не знам, имаме ли поинтер или с мишката ще... Да, тя не се... Да. В тази графа може да виждате какво ни препоръча NCCN да направим като изследвания преди започване на неоадювантна химиотерапия. По отношение само на аксилата, отново преди предоперативна химиотерапия, NCCN препоръчат задължително ехография на аксиларни лимфни възли или ядрено-магнитен резонанс, като разбира се двете изследвания не се изключват взаимно, а само се допълват. Така че може да се правят и двете. Плюс биопсия и маркиране на суспектни лимфни възли. Нещо, което бих искал да споделя от практиката си, това, което правя аз при определене на поставяне на диагнози, определене на стадия, винаги вземам първо биопсия от първичния тумор и едва след доказване на заболяването, ако пациентът е определен за неоадювантна химиотерапия, тогава поставям маркер в тумора. По този начин се опитвам да спестя разходи за пациента, защото знаете, че маркерите, които се поставят, не се реимбурсират от здравната каса и се поемат изцяло от пациента. В случаите, когато вземем биопсия от лимфните възли, винаги поставям едномоментно маркера, тъй като обикновено тумора в гърдата е само един или могат да бъдат 2-3, но е доста по-лесно да се ориентираме, примерно седмица, 2 или 3 след първоначалната диагноза, докато в аксилата имаме доста лимфни възли и нещата могат да изглеждат по различен начин след определен период. И затова е хубаво едномоментно с вземане на биопсия да бъде маркиран лимфния възел и ако той бъде доказан, че е метастатичен, дали след предоперативна химиотерапия или директно пациентът е определен за операция, този лимфен възел да бъде дисециран заедно с сентинелните лимфни възли или аксиларната дисекция, ако се прави такава. И да видим сега какво казват NCCN за аксиларното стадиране при всички пациенти, независимо дали пациентът ще прави неоадювантна химиотерапия или не. В случаите, които нямаме клинично позитивна аксила или имаме само частично засегната аксила, т.е. 1 до 3 лимфни възела, NCCN препоръчват сентинелна биопсия, като обаче всички суспектни лимфни възли, ето тук може да видите, не знам доколко се вижда на екраните, трябва да бъдат биопсирани, маркирани и ексцизирани, ако бъдат потвърдени, че са метастатични по време на сентинелната биопсия. Тоест да извършим така наречената таргетна аксиларна дисекция, за която говорихме не на миналия, на по-миналия курс.
И тук сме в момента да кажа, че съм щастлив наскоро имаше една конференция така, в по-голям национален мащаб, да видя, че таргетна аксиларна дисекция се прилага вече на, така, смея да твърдя, не доста, но на повече от едно място. Ако сентинелните лимфни възли са позитивни, т.е. ако имаме до 2 позитивни лимфни възли, в определени случаи може да спестим аксиларната дисекция на пациента. Но е много важно, ако имаме предварително доказан хистологично възел, да сме сигурни, че ние сме го ексцизирали, т.е. да имаме поставен маркер преди това и да знаем, че туморът е ексцизиран заедно с този маркер. Това, което правя аз, е ехографски по време на сентинелната биопсия, да локализирам лимфния възел, да го ексцизирам и задължително преди края на самата операция правим рентгенография на препарата, който сме премахнали, за да потвърдим, че маркера на металния вътре се вижда под рентгенов контрол. Така, в случаите на клинично позитивна аксила, особено тогава, когато пациентът е определен за предоперативна терапия, NCCN задължително препоръчват ехографски насочена биопсия на суспектния лимфен възел с маркирането му. И съответно в определени ситуации този пациент след доказване на пълен клиничен отговор след предоперативната химиотерапия може да претърпи само сентинелна биопсия или таргетна аксиларна дисекция. В случаите, които аксилата се запазва клинично позитивна след химиотерапията, пациентите подлежат на аксиларна дисекция. И като всеки един хирург, може да кажа, изпълнил съм си задачата, що мен си го казва, няма кои сме ние тук, че да спорим и какво има повече да му мислим, маркираме, биопсираме и точка по въпроса. Но понеже знам, че доктор Василева винаги иска още и още, опитах се да намеря някои метаанализи за чувствителността и специфичността на различните образни изследвания при определяне на аксиларния статус на пациентите. И виждате, че ехографията ще се спра само на фалшиво позитивните и фалшиво негативните проценти. Ехографията има 20 до 50% в различните проучвания, фалшиво негативни резултати и фалшиво позитивните проценти стигат до 20% от случаите. Ямерето от своя страна варира между 15 и 35% за фалшиво негативните случаи и 5 до 15% за фалшиво позитивните случаи. Ехографията плюс тънкоиглена аспирационна биопсия значително снижава процентите на фалшиво негативни резултати и респективно фалшиво позитивните проценти, като най-ниски са тези стойности при комбиниране на ехография плюс дебелоиглена режеща биопсия. И от тук може да направим следните заключения. Златният стандарт за аксиларното стадиране остава ехографски насочената дебелоиглена режеща биопсия, която има най-висока точност и чувствителност на изследването и е особено важна при пациентите, при които ще правим неоадювантна терапия с клинично позитивна аксила. Тънкоиглената аспирационна биопсия, разбира се, също вариант. Тя е, по мое мнение, малко по-безопасна и по-лесна от чисто технологична гледна точка, но пък има доста по-висок процент фалшиво негативни резултати, което трябва да съобразим по време на самото изследване. Разбира се, по-евтин метод е със сигурност, но все пак NCCN и ESMO препоръчват стандартно аксиларното стадиране да става само чрез образно диагностични методи, съчетани с дебелоиглена режеща биопсия. И тук като за финал няколко сравнителни показатели между тънкоиглената аспирационна биопсия и дебелоиглената режеща биопсия. Чувствителността на core needle biopsy е значително по-висока в сравнение с таба. И двата метода имат достатъчно висока специфичност, като при ТАП изследваме само от цитологичен материал, т.е. може да потвърдим дали има туморни клетки или не. Имунохистохимия е много трудно да се направи на ТАП. Тук има патоанатомия, ако нещо бъркам, ще ме поправят. Докато дебелоиглената режеща биопсия ни позволява да вземем хистологичен материал, на който може да направим имунохистохимия, може да се сравни тумора с първичния тумор и да видим дали има някаква разлика.
и съответно методът е доста по-точен. Така че моята препоръка е при клинично суспектна аксила задължително ехографски насочена дебелоидена режеща биопсия, с което ви благодаря за вниманието.